3 години по-късно отново в национален отбор или 2, не знам колко, но със сигурност една незаслужена пауза сякаш. Две са като че ли. Естествено, радвам се, че отново съм повикан и надявам се наистина да бъда жив и здрав и да покажа какво мога. След сезона в Гърция сега по-скоро почиваш на лагера на национален отбор или още повече дигаш отборът? Е, със сигурност не съм в най-добрата си форма, но той период е такъв, че не трябва още да навлизаме в нея. Сезона беше тежък, за съжаление не удовлетворено останах и от този сезон в Гърция, но надявам се следващия нещата са по-добре. Тази година национална отбор какво, ако постигне според теб, ще бъде крачка напред, израстване и ще има смисъл целият този труд, който полагате и ще полагате? Мисля, че всички тук сме обединени върху една обща цел и тя е да вземем колкото е възможно по-предно класиране, естествено медал, ако може да е златен. Така че никога не сме задоволявали с малко, надявам се да постигнем нещо значимо. Няколко седмици каза, че нямаш конкретни предложения. Вече има ли конкретни предложения от другия отбор? Има няколко предложения, но предпочитам да ги запазя в тайна, докато има някаква по-голяма яснота. Има ли някаква промяна в отбора, в атмосферата, в обстановката? В смисъл има наистина много нови момчета. То всъщност аз май съм един от новите, така че нов старт, както мога да кажа. Но всичко е нормално. Какви са новите неща, които явно Радо Стойчев ще направи в отбора? Вече чувства ли се това, което Миро Живко ви показва и изисква от вас? Мисля, че като дойде Радостин Стойчев в България, тогава вече ще научим за всички новости, които ни предстоят.